Значи, ще строи нещо. Хот си гледа на някакъв... Да, то... То строи между другото. Абе, ски... Ски кафол ал демки. Оп, ам пам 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 защото и... Добре, са и на салто е стига, надясно, надясно. Тук може да скоча отгоре. А те са двама, брат. Почвам да бегам, брат, виждам ги, почвам да бегам. Сашо ги препарира, се ще тук горе има двама. Бате, какво направих? Аз даже не вярвам, че ще... Аз даже, бате, не вярвам, че мога да се случи това нещо, ти разбираш ли? Стрели, Сашо, оставаш. Стрели там. Браво. Добре. Не, не,